Здравейте, това е предаването Документите, неговата трета част, телевизията Европа, и може да ни слушате по радио Европа, новините сега 105.6. Темата, пак да я припомня, е платената гражданска война от септемврийския метеж 23-та до атентата 25-та. Втората част завърших с описание на онова, което марксистската историография твърди, че е било фашистски преврат, ерго там извеждат, че онова, което те наричат септемврийско въстание, което е всъщност един подстрекаван, платен, подготвен, организиран и извършен под натиска на коминтерна метеж, всъщност тъй наречения преврат, извършен от Военната лига, от Военния съюз, е опит успешен за спасяване на страната и на българите от все по-разрастващата се диктатура на земеделското управление, начало с Стамболийски. Много документално, много подробно описах какво е откраднал този човек и близкия му кръг. Темата за корупцията на управлението на Стамболийски е толкова всеобхватна, че човек би могъл да посвети няколко часа непрекъснато говорене, показване на документи и факти. Само ще добавя към това, което казах в края на втората част, че той стига до такива висини на изобретяване, как да препира това, което открадва. Създават се от негови участия не само в дружества в България, той имал специален човек, подставено лице, чрез което е инвестирал и извън България. Трудно е да се каже каква сума е открадната от самия Стамболийски, най-близкия му кръг, но става дума за десетки милиони в всякакви валути, изчетох ви малка част от тях. Има и долари, има и английски лири, и всякакви европейски валути и недвижимости. Въпросът, който всеки от нас трябва да се задава, когато се сблъсква с безобразията на корупционерството на български политици, и преди 9-ти, защото не си мислете, че корупцията е дошла след 9 септември. Да, тогава имаше много голяма партийна корупция. Ще направя специално предаване за корупцията в периода 44-89 година, за да видите документално в документите на Държавна сигурност и на МВР тогава, и на Главно следствено, за какви корупционни действия става дума, за какви обеми, от порядъка на десетки, стотици, хиляди, милиони дори. Някои от тези, които по това време са били в управлението на кремиковци, дори по времето на комунизма, са правили далавери за стотици и милиони левове, включително с чужди далавераджи, както в случая става дума за Лилиан Вачков в Кремиковци, преди 10 ноември, с едни гръцки бизнесмени, нанасят за десетки милиони щети на комбината. Но, когато му дойде времето за предаването за корупционерството, периода 9 септември и 10 ноември 89 година, сега говорим за конкретен корупционер Александър Стамболийски, който колчем дойде време, откакто бил убит, ни го навират в очите като някаква фигура. Той е абсолютен негодник, крадец и краен тоталитарист в края на управлението си. Да кажа нещо, което е малко известно. Преди БКП да превърне своите партийни документи в ранг на закони, със силата на закони, това го правят първи земеделците по време на тяхното управление. Така че хищ да ни го дават като някакъв пример земеделския режим, той е бил толкова безобразен и всъщност е елиминиран от достойната българска армия и офицерство по онова време. Какво се случва юни месец? Избухват спонтанни, провокирани от остатъчни земеделски структури, тук-таме метежи и бунтове, това, което пак марксистската историография нарича като юнско въстание. Сега, ако прочетете нещата от времето на марксистския период в българската историография, там ще видите едни числа за едни убити, пък хиляди, пък ранени, как фашистската диктатура след 9-юнския преврат е нанесла какви поражения, нищо вярно няма.
Сега ще ви покажа една книга, която е изключително рядка, не случайно рядка, освен че е в много малък тираж, издадена 1972 година. Тя е и супер разобличаваща за тези митологеми и тези лъжи, които марксистската историография твърдеше преди години и сега пак започват да ги възстановяват. И как да не ги възстановяват, като на всеки 9 септември наследниците и последователите на тая небългарска компартия в лицето на днешните небългарски социалисти, даже някой казва, че са национал-социалисти вече, свободно шестват, свободно развяват байраци съветски, свободно развяват портретите на национални предатели, килъри и всякакви други хора, които са служили на съветския интерес. И това нещо не среща никаква съпротива. Помнете ми думата, че по този начин ще я докараме до, вероятно, до гражданска война, защото и тези пък, които държим на това България да остане нормална страна, обвързана с Запада, ще търпим до едно време и като ни писне, ще хванем каквото трябва да се хване и ще действаме по начин, който да парираме това антинационално движение, наречено небългарска соцпартия. Сега, как се нарича тази книга? Нарича се «Звезди в вековете». Човек може да си прави сутрешна гимнастика с нея. Тежи сигурно 7-8 кг. Близо 800 страници. Ето това нещо, което е издадено, пак казвам, в малък тираж от Музея на революционното движение. Имаше такъв. Беше малко така на ъгъл от Народното събрание на времето сградата му. Сега има хотел, да не му споменавам името на хотела, да му правя реклама. И там беше тоя Музей на революционното движение. Тази книга, която може да намерите трудно при антиквари и то на трицифрени суми, но както и да е. Ето я. В нея са описани, не знам как да го покажа, но какво представлява отвътре. Ето, представлява следното нещо. Биографии и снимки на съответните терористи, комунистически функционери и всякакви хора, които са се подвели под... Ето този е от БЗНС в случая, защото тук има не само комунисти, има хора и анархисти, има и от БЗНС, които се разбира се много по-малък брой. Ето. Има и военни, има подофицерски чинове. Когато направите един анализ, защото е описано точно кой кога е ликвидиран, застрелян или там обесен, виждате, че по време на тъй нареченото юнско въстание, то е юнския метеж веднага след 9 юни, на практика загиналите са, колко мислите? 35 човека. 35 човека загиват по това, което се нарича пак антифашистско въстание. И тук настъпва, между другото, едно противоречие. Всъщност, кое е първото антифашистско въстание? Юнското въстание, тъй наречено, или септемврийския метеж? Защото и септемврийския, той бил първото антифашистско. Пак ще припомня, че юли месец 23-та година на практика Мусолини успява да навлезе в властта в Италия, след като е провел няколко месеца, 8 месеца преди това, есента на 22-та година, знаменития си поход към Рим и следствие на 5-6 годишна борба и действия успява да вземе и цялата власт в Италията. В Италия по това време тъкмо се заражда фашизма и нашите тук, представете си, и те били фашисти, тези, които дошли на 9 юни. Пак да добавим нещо, което е важно да се повтаря, защото ще го повтаряме до второ пришествие. Фашиста Мусолини, преди да стане фашист, е бил социалист. Същия какъвто е бил и Адолф Хитлер, чиято партия не е фашистка партия на Германия, тя се нарича национал-социалистическа. И всъщност се различава от интернационалните социалисти по това време в Москва, с които в един момент стават бизбизе, както се казва, сключват дори договор Молотов-Рибентроп, поделят, завладяват Полша и започват Втората световна война. Тези национал-социалисти на Адолф Хитлер не са фашисти, те са национал-социалисти, така се казва партията им, такива са и те, такива са им и политиките. Между другото, интернационалните социалисти ги изпреварват във всичко. И като продължителност на управлението, и като жертви, които
има след техните диктатури. 15 години преди Хитлер да направи първите концлагери в национал-социалистическа Германия, интернационалните социалисти в интернационална болшевишка Русия правят такива концлагери. И тук трябва да кажем, че създаването на концлагери е описано в немалко произведение на Ленин, включително и в решение на Съвета на народните комисари, примерно от 18-та година, където се казва, че трябва да бъдат създадени концлагери, където да бъдат държани враговете на съветската власт. Официално решение, което е написано. Юни месец, пак казваме, 35 души са загинали. Това било фашистка диктатура. Идват комунягите на 9 септември, за месец и половина-два избиват 30 000 души без съд и присъда и след това пък колко други, това е, нали, отделно число. Така че сами си ги мислете нещата и си ги представяйте и всъщност реагирайте на онези наглици, които ви тръгнат тук 9 септември с плакатите и с другите неща или пък когато тръгнат по тъй наречения безсмъртен полк, който аз наричам безсмъртна барака. Има такъв, такова движение в Русия, не се говори в България за него, защото в болшевизирана България се говори за това, което Путин дава като пример, в случая тъй наречения безсмъртен полк, има безсмъртна барака. Хората правят в Русия аналогия с архипелага ГУЛАГ и неговите бараки. Така. В този период, юли месец, юни и юли, настъпва много сериозен сблъсък между ръководството на Коминтерна и тогавашното ръководство на небългарската компартия, на партията на комунистите в България. Все още не са достатъчно болшевизирани явно, защото някой от тях, като Христо Кабакчиев, който е бил народен представител от компартията в периода 1914-1923 година, Тодор Луканов, самия Димитър Благоев, който също в неговите политически занимания има всякакви протуберанси, но в случая е бил против подготвянето на въоръжен метеж на онова, което от Коминтерна наричат необходима балканска революция. И трябва да кажем, че Коминтерна автоматично изпраща един от най-верните си агенти. Това е, кой мислите, председателя на изпълкома на Комунистическия интернационал. Казва, че бил българин Васил Коларов. Колеги, дайте втора снимка, второ факсимиле, за да видят зрителите. По-възрастните го познават, но по-младите едва ли се сещат как изглежда този нахалник и национален предател. Ето го, това е в по-младите му години. Това е Васил Коларов, който 22-а година става председател на изпълнителната комисия на Коминтерна. Изпращат го по море, по тъй наречените нелегални канали. Нелегалните канали на Коминтерна и на небългарската компартия са много важен на част от неговата на Коминтерна и на БКП история, защото през тях се доставят оръжия, доставят се такива елементи като Васил Коларов, доставя се подривна литература, подривни материали, взривове. Тук ще отворя една скоба преди да ви покажа един от основните завеждащи тези канали. Когато се създава центъра на Коминтерна в Виена, той се разполага в сградата на Съветското посолство и няколко години по-късно оттам избягва един от служителите в посолството. Издавайки мемуари на Запад, той описва с какво са се занимавали всъщност в посолството. То е било едно ядро, един център, то е било цитадела на няколкото съветски секретни служби, на военното разузнаване на първо място, на външния отдел на ГПО, главно е политическо управление, което от 26-та година ще се казва ОГПУ, т.е. Обединено е главно е политическо управление, след това се превръща в НКВД, МГБ, КГБ и така. С тези две структури там присъства и партийното разузнаване на Коминтерна. Както той описва посланника по това време,
във Виена, е бил много, бил е първоначално гражданско лице, бил много озадачен от това, че етажите, които заемат ГРУ, съответно ГПУ и коминтерновците, са все едно е паднала желязна завеса, дори пред етажа, който е на военното разузнаване, е имало въоръжен пост, на който му е било разпоредено да стреля на месо, дори и ако там се качат служители на самото посолство. Но посланникът така или иначе е забелязал и след това го е споделил с този служител, който емигрира и описва на Запад тези неща. Много често са били докарвани съндъци, големи съндъци, от които той казва, че това са били взривове. Всъщност, така е било, защото взрива за атентата през април, на 16 април 25 година в църквата Свети Крал, Света Неделя, Свети Крал, защото църквата е кръстена на един сръбски крал и сега я наричаме Света Неделя, взрива идва всъщност оттам. Интересен детайл е, че един от левите земеделци, дядо на известен политик от Демократи за силна България, бивш шеф по времето на СДС, управлението на Комисията за външна политика, неговия дядо с име Асен Агов, авиатор, е дал пък детонаторите за взривяването на църквата Света Неделя. И когато човек знае тези неща и му се изтъпанчат разни намазани пехливани да му обясняват колко са десни, пък прозападни, пък как не били служили на оня режим, му идва да прихне така и го обхваща искрен смях, защото само несведущи хора могат да им се хващат на празните приказки. Какво се случва в периода август? Започва масирана кампания, пропагандна. В един момент натиска на Коминтерна е толкова силен, че през Коста Янков, който е шефа на военното подразделение на Небългарската компартия, успяват да преобърнат мнението на онези, които са били против Кабакчиев, на Тодор Луканов и други, и се налага решение за провеждане на метеж. Между другото, на 12 септември правителството на тогашното правителство на демократичния сговор провежда арести от около 1500-2000 души за подозрени. И на практика няколко дни по-късно стартират първоначално стихийни, а от 18 септември самата БКП променя мнението си и тръгва в ситуация на въоръжен метеж, който 23 септември обхваща Северо-Западна България и няколко дни там се установяват комуни и, да го кажем така, съветска власт. Какво е представлявала съветската власт 21 години преди да дойдат истинските болшевики на долата на съветските танкове и какви зверства са извършили в четвъртата последна част, а сега новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега.